Чифликът край границата, Йордан Йовков, глава 12. И сиоренският чифлик се намираше в югоизточната краища на Новопазарско, по-близо до морето, отколкото до Дунава. За Дунава рядко се споменаваше по тия места. Едно време наистина често отиваха за дъски и за сол в Силистра, но откакто Добруджа остана в Румъния, нататък вече не можеха да отиват. И Дунава го позабравиха. Само зимно време, когато паднеше голям сняг и се появяваха вълци, селяните, както си грееха ръцете около ламаринените печки и с кръчмите, казваха, че в такъв студ Дунава навярно е замръзнал, и вълците, които правят пакости, са бели балтийски вълци, преминали от сам Дунава по леда. Близостта на морето се чувствуваше повече. Есенно време, когато селяните отиваха да продават храна, те отминаваха Провадия и се край границата слизаха във Варна. Морето, тъй да се каже, беше всеки ден пред очите им, но имаше и други признаци, от които можеше да се разбере, че морето не е далеч. Лятно време, най-голямата жега редовно всеки ден по едно и също време, към 2-3 часа след обед, се появяваше прохладен ветрец, който идеше от към морето. Той вятър беше истинска благодат през работното време и за хора, и за добитък. Есенно и зимно време пък често прелитаха на сам Гларус, и те бяха два вида. Едни по-древни, черни отгоре и бели по корема. Други по-едри с гълъбов цвят, с големи глави и заострени клюнове, като на ястреби. Тия морски птици като че дохащаха повече да си почиват, отколкото да дират храна. Те седяха по поляните скупчени една до друга и дремеха. Ако минеше някой каруца, те само избягваха на страна. Ако някой ги подплашеше, те се разхвърчаха и тогава издаваха същите тия остри, пучливи крясъци, които издават, когато хвърчат над морето. Една сутрин Нона се готвеше да иде в Сеново. Тя се облече, стегна си, отиде до прозореца, за да види докарали ли са кабриолета й. Макар да беше още през август, тая сутрин беше паднала гъста мъгла, топла лятна мъгла, дошла от към морето. Но ето, че сега мъглата беше се раздигнала и слънце грееше. Покривите листата на дърветата и тревата едва бяха се понамокрали като лека роса. Нона се зарадва, че времето си поуправя. Дръпна се навътре в стаята и се погледна още веднъж в огледалото. Черните очи бяха пълни със светли точици, смееха се. Нищото и че ременете й са черни като на циганка, и те е хубава. Тя поиздърпа с две ръце синята си купринена блузка, която я пристягаше в кръста, погледна се отпред, погледна се през рамо и се усмихна. Няма ли да кажат, помисли си тя, че взема и много да се конти, откакто се запозна с Сеновски офицер? Преди малко Санка влезе, ни каза нищо, но изгледа и се засмя. Навярно, и тя се е помислила същото. Нона се наведе, поприбра бялата си рокля, за да може да види новите си обувки. След това и се засмя и се изправи предизвикателно и гордо. Нека мисли кой каквото си ще, пък не искам да знае. Помисли си тя и отиде към прозореца. Кабриолет още го нямаше, Манолаки и Котмака приказваха на чертак. Котмака беше дошел за вода и както правеше винаги, отбил се беше да поприказва. Изведнъж Манолаки се разсърди и завика, за да не я видят. Нона се подръпна назад и взе да слуша. «Какво са видели от мен ли?» – викаше Манолаки. «Само добро. Едно време, когато имах добитък, на кого не съм давал, на тоз кон, на онзи вол, крави съм им давал овце. Като се случи да не станат храните, пак ще дойдат. Дай за семе, дай за емелик, но кого не съм дал, кого съм върнал, я да ми кажат». Той помълча малко, след той пак се чу. «Бре. Голяма лакомия, страшна лакомия. Нека грабят, нека урат пръст да едат, ако искат, като са толкова гладни за земя». Говориха пак за разправията с Сеновчан. Колко ли да беше ядосен Манолаки, гласа му прозвучаваше и старческа немощ, и страдание. Но Нона стана мъчно за него и бързо излезе навън. Щом тя се показа на пруста и се спря до вратата, Манолаки замълча и още ядосен, обърна се и загледа на страна. Котмака превърташе една пръчица в ръцете си и смирено гледаше към земята. «Те, правойто и дете го казваш!» Започна той все тъй замислен. «Амчето, стига да погледнеш добитъка, колкото го имате, ще разбереш, че от твоята мъзлък, от чифлик.
Само покойната Бог да я прости, Антица, що доби таки ме дала по сватби, по кръщавки. Гледала съм на някоя сватба, кога Антица е венчавала. Булката и младоженеца стоят пред вратата, Антица нарежда. Една телица, четири овци, сагнетата им, бакъри, сахани, край няма. Тук ги бележа, тук дърпат черти горе на прага. Манолаки все гледаше на страна и не отговори. Котмъка погледна Нона, усмихна си, като я видя пременена, каза: «За къде си се настанила, Ноне? Все ново ли ще ходиш?» «Дядо Тодоре, аз тебе не искам да приказвам. Аз съм ти сърдите, с нощи меч щеше да ми даваш, а защо ми излага?» «Че ти, що си отиди?» «А, искаш да стоя до сред нощ ли? И не те ли разбрах какво правиш? Ходиш от тръвна на тръвна, помайваше си и само поглеждаш към мен и не съм ли си отишла? Ах, какъв си ти! Каква ли си за си ти?» «Гледай, какво приказва», рече Котмака, като поклати глава, след това взе да се смее. «Че ако съм ходил от тръвна на тръвна, то е, че исках да ти отреже бял мед. А бял мед няма у всеки кош, него млади пчели го правят. Мълчи, мълчи, знам тя с тебе. От заръчната мъгла не е ли добра за пчелите?» Обади се Манолаки. «Не е ли Балдуман, дето го казват?» «Да, беше тя. Аз за богат челяк щях да стана», каза Котмак. «Унази мъгла е друга, тя да ти кажа ли? Една таква стъничка мъглица е като дим. И само и от мед пада по тревата, по дърветата, като близнеш някой листо, сладко е. Тя е друга мъгла. А от заръчната мъгла нищо, проста мъгла, за вълци мъгла». На двора между кокошките се дигна голяма тревога. Разбягаха се коя на където види. Клочките заклоцаха често-често, изплашени. Завъртяха се около топчестите манички пиленца, прибраха ги и се скриха в буренака. Гъските проточиха шия от любопитство, а токачките се разтичаха и се разкрещяха като луди. Само две-три едри стари петли останаха където си бяха. Кървоваха тревожно, след това и поглеждаха с едно око нагоре към небето. «Какво има? Какво има, Булка?» попита Котмака, като видя Санка на двора. «Един дуган», каза Санка, като гледаше нагоре, кацнал на дървото. «Подплашило, подплашило», извика Котмака. Санка замаха с ръце. «Къш, къш, а, хоръкна!» «Хоръкна ли?» каза Котмака и си наведи да види ястреба, но не може да го види. «Нека хвъркне, да върви да лови мишки и снивят. Какво е дошел тук да плаши кокошките? Мене солдатите не ми дават да гърмят, че е близо границата, а то аз знам как да ги царя тези хайдуци». «Ей, го кабриолета», каза Нона, като се спусна надолу по стълбите. «А, Хенко!» Между дама и овчите са ги, които бяха гърбом към двора и го обкръщаха отпред, имаше една тясна уличка, колкото да мине каруца. Оттам се зададе кабриолетът. Най-напред черния кон, лъснат от слънцето, след той Енко на капарата, гологлав и охилен. Като влезе в двора, той препусна коня колкото място имаше и го спря срещу стълбите. Докато Енко поглеждаше самодоволно наоколо си, имаше вид, че свършил голяма работа, но она го свали от кабриолета, изви му ухото и го бутна на страна. «От кога съм зачакала, проклетнико, къде разкарваш коня?» Енко се лови за ухото, но не заплака. Намръщи се и изгледа Нона. А тя, като че нищо не беше станало, усмихваше се и поприбираше юсите. Но тя не се качи, а остана тъй и се замисли. После погледна Енка и пак се усмихне. «Ела, Енко, да държиш коня», каза му тя. «Забравила съм нещо, сега ще дойда. Ела, де, ела, подръж коня. Няма да дойда, ти го дръж». «Ей, добре, де», засмя се Нона, като намираше, че Енко има право да се сърди. «Стой там, ама, да гледаш да не тръгне». Нона се завтече към къщи. Като мина през чердака, Котмака поиска да й каже нещо, но тя не го дочака и влезе вътре. «Защо се върна, Нона? Забравила е нещо», каза като на себе си Котмака. После се обърна пак към Манолаки. «Та ще ти кажа, Давид се докачил и се жалва. Ще ми съди от сега нататък. А букатите ще ни разправят. Добре де, нека да е тъй», каза той и се поусмихна. Подир малко друго мина през ума и се разсърди. «Щял съм бил да го убивам». «Какво ще го убивам?» казах му, че видях пчелите му при моите. «Ми да ми крадат», той му казах.
И той млъкна, защото като погледна в същата посока, в която гледаше Манолаки, видя, че от към кладенеца бързо идеше насам боси гологлав Малин. Личеше, че бързо иди да каже нещо. Когато Малин лезе в двора, Манолаки и Котмака видяха, че лицето му е изпотено, разтревожено и на едната му буза под окото имаше кръв. Господарю, извика той още отдолу, ела, че ще ни избият. Додоха сеновчани на нивата са. Той се качи горе и се спря, за да си поеме дъх. Какво има? Каза Манолаки очуден. Додоха синовчани, цяло село е там. Изкараха нашите плугове, изпочупиха чивгари, хомоти. Махнете се, казват, нивата е наша. Ние ще ворем. Докараха техни плугове и урът сега. Манолаки слушаше без да продума. Лицето на Малина беше широко, с издадени скули с дебели намръщени вежди и с отпусната дълна устна. Не толкова с висок, но широко плещет с големи ръце той изглеждаше неоплашен на обидения досън, че не е можал да си послужи, както си знае, със страшната сила, с която природата беше го надарила. Тошо не е ли там? Попита Манолаки. Да, ми бай, Тошо, ама какво ще направи той, налитат отгоре му, ще го бият. И кмете е там, и стражари има, никого не слушат. Бай, Тошо, ме прати, иди кай, кажи на стария да доде. Когато Манолаки се разсърдеше, викаше и се караше. Сега той не по-малко беше ядосан. Изглеждаше съвсем спокоен. Като помисли малко, той каза на Малина. Иди впрегни каруцата, аз ще дода. Малин забърза към дама, но долу се спра и извика. Дядо, его кабриолета готов, да идим с него. Нона не беше разбрала какво става, но като чу Малина, показа се на прозорец. И си давам кабриолета аз, даде аз ще ходя в Сеново. Манолаки се наведе през пърмаклъка към Малина. Каруцата впрегни ти казах, черни ти коне, по-скоро. Като видя, че работата отива на зле и на Манолаки, повече не му се приказва, Котмака стана, каза, че ще си ходи и тръгна към кладенеца, като се държеше пръчицата напреки в ръцете си. Нона беше се върнала в къщи, защото след като дълго се колеба, най-после реши, че новите дрехи не стоят хубаво, освен той. За едно ходене до Сеново не заслужаваше да се облича толкова. Тя реши да тури пак дрехите, с които си ходеше всеки ден, и докато си обличаше, мислеше си, дали ще види този път Галче в Сеново. Изведнъж и хрумна нещо на ума и тя се загледа в огледалото, като че се съветваше сама със себе си. Тя се усмихна, кимна с глава, отиде при съндъка, отвори го и бързо заизважда дрехите на антица. Червения шал, старовремската гавява рокля, ръченика, нанизите, тя реши да се облече пак като селенка, както бе се облякла преди няколко деня. Когато беше готова, тя чу, че Манолаки се кашля на двора, отиде на прозореца и погледна с дребни старчески крачки. Манолаки отиваше към дама. Ако той не се изтърпял да дочака каруцата, а сам отиваше при нея, той показваше, че е много ядосан. Нона беше по-дочула нещо, но не може да разбере добре какво става. Нямаше и самка, за да я попита. Нона взе да се безпокои, но като метна разкошния червен шал на плещите си и се погледна в огледалото, като че се изненада колко е хубава, усмихна се и този час забрави всичко. Нона имаше кръго лице, с леко очертани бузи и зато и селската забратка стоеше добре. Тя подпущаше клепачите си с дълги черни мигли и той засенчен поглед придаваше особена прелест на усмивката й, детски чисти в същото време. Малко дяволита. Тя се хареса, зарадва се и като се оглеждаше в огледалото, нисичко прошепна. Майче си, не можеш да ме видиш. Тичешката тя излезе навън, спусна се по стълбите и еко, като стоеше пред коня, избяга на страна и се гледа с зябнала уста. Нона се качи на кабриолета, леко засегна коня с къмшика и тръгна. И аз ще дода, каза Енко и се засили да се качи. Нона се усмихна и му показа къмшика. Ух, ма, как се облякла, разсърди се Енго. Ще ти обада на дяда, ще видиш. Кабриолетът зави покрай кладеница и се засили надолу. Времето беше тихо, грееше слънце. Небето беше ясно, но изглеждаше по-бледо и по-издигнато. От време на време спокойния стъклен въздух се разливаше лека прохлада, но вятър нямаше. Тия полъхвания като че идиха отгоре от височините. Чувствуваха се първите още слаби тръпки на есента.
Но нашибна коня и кабриолетът тръгна по-бързо. Преди един завой Нона забеляза, че вляво, на самия гребен на Баирия, посивя от изсъхналата трева бяха се натрупали много хора и неспокойно се движеха насам нататък. В същия миг тя видя, че пред тия хора наближи каруцата на баща й. По-високите черни коне тя лесно се познаваше, пък и отзад, както винаги, Манолаки стоеше сам. Конете се мятаха в галоп, избиха и се спряха. Мравоникът от хора се развиши и се насъбра около каруцата. Сега едва Нона разбра защо беше дохождал Малина и защо баща й беше толкова си ядосан. Нямаше никакво съмнение вече, че синовчани, както бяха се закапвали и са дошли да урат на сила нивата. При тия настръхнали, разидосани селени, стоеше сега баща й. Оттам се зачул с подавена глъчка. Нона се оплаши, че може да се случи нещо на баща й и без повече да се колебае обърна коня и в най-силен треск го насочи към нивата, към многото хора.